Разбирач, къде сте, момчета? Много лош това, бе, много лош това, Рикардо, бе. Как ги оттрепа на спа, а? Обаче, усмивка, кажи ми, мой човек, който и нещо сега. Алонсо 14 години се мъчи това завой червената вода да го вземе и не може горкия да го вземе. Обясни ми сега. Как се случва това нещо? Кажи ми как 14 години да не можеш да имаш на най-пилотския завой успех. И сега, видя ли го? Всичките му грешки бяха на червената вода. Няма такъв уникален продукт. Усмивка, няма пишеш по 10 ника. Всичките познаха. DJ Феникс, усмивки.